Здравейте, владетели на силата! Едно от най-любимите ми неща от епизод 4 Нова надежда е звездата на смъртта. Може да се каже, че едно от най-любимите неща от цялата сага. Но освен да разрушава поне със своя лазер, какво друго знаете вие за оръжието на империята? Това е епизод номер 2 от поредицата в числа и днес ще говоря за звездата на смъртта в числа. Чували сме, че често обърквана за луна. That's no moon. It's a space station. It's too big to be a space station. I have a very bad feeling about this. Ето снимка на нашия естествен спътник Луната до първата звезда на смъртта. Луната е около 25 пъти по-голяма от нея. Тук виждаме стар дестройери, които летят на станцията. Това ни дава добра представа за размера. Един стар дестройер е дълъг 16 км, в него има около 9700 штурмовака, 72 TIE Fighter и много други. Военната станция има диаметър на 120 км. Има 357 нива. Общо население на звездата на смъртта е около 2 милиона души и около 400 хиляди дроида. Има около 15 хиляди уреди, които защитават станцията. Също има 768 привличащи лъча, които привличат некайни космически кораби към военната станция. Общата цена на звездата на смъртта е около 1 трилион галактически кредита. Това са 12 нули. Ако ви харесва видеото, може да натиснете лайк бутона. Благодаря ви, че гледахте видеото и нека силата бъде с вас! Great shot, kid. That was one in a million. Remember,